пациенти, днес правим видео отново с една пациентка. Вече сме 2026, честита нова година. Сега, понеже тук ще ви представям една моя пациентка, която беше дошла с болки в коленете, ограничение на движенията в коленете, реши да разчита на новото лечение и регенеративната медицина, възстановяващата, и лекуваме я в момента с плазмотерапия, стволови клетки и така, и продължаваме лечението. Сега ще ви показвам вече наистина резултатите. След почти 2 месеца сме почнали. Свивай. Значи виждаме, че тук, това коляно имаше болка получи, нали? Да, и другото има. Ама вижте сега, принципно, време на движение, принципно до паскома и до отчава. И вече нямаме ограничение в обема на движението и това е перфектно признак, че ще имаме резултати. И по същия начин ще гледаме другото коляно. Разбира се, и тук виждате пълно обем на движение. Сега, тук ще имаше контрактура, която, нали, тя не ще работим и върху нея съвсем да се възстанови, защото това е гонартроза трети стадий. И съответно резултатите за сега според мен е перфектни. Нали, вървят нещата като трябва и надяваме се, че ще има пълен ефект от процедурите и да има възстановяващият ефект. Самата пациентка ще разказва, може да седнете, ако искате да дайте ръката. Да. Здравейте! Аз съм на 62 години и имах проблеми с коляното, особено с това едва предвиждах. Слава Богу, сега съм с хубаво настроение, нямам болки и съм много доволна. Така, значи чувствате, че имате вече ефект? Да, много голям ефект. Така си мърдах крака. Така, обаче сега това го няма и се чувствам много добре. И съм много доволна. Да, значи това е резултат от лечението и надяваме се да продължават, защото принципно резултатите продължават, защото ефекта от стволовите клетки натрупва, защото той прави нова тъкан и възстановяващият ефект продължава доста с времето. Обаче за сега не имаме достатъчно добър ефект и надяваме се все още по-добре, макар че тя вече почти няма болка. Надяваме се на всички, които имат нужда, нали, да помогнем и на тях, и всеки, който има нужда, може да се свърши с нас. Телефонният номер 0877 430 120 го има всякъде. Бъдете живи и здрави!